Surprise, motherfucker! В днешното видео ще рисувам само единствено с този химикал. Това означава, че други арт материали не мога да използвам. А героят, който ще рисуваме днес е... Зоро от One Piece. Няма причини, поради които да избера него. И може би е така, поради причината, че е един от най-яките герои в анимето. Стига толкова бъбрене, хайде да преминаваме и към рисуването. Соро е готов, затова хайде да преминаваме към другата част на рисунката. За жалост разбрах, че не ми се е снимал видеото, в което правя бакграунда. Правих една част от бакграунда. Също инкнах на ново някои работи. Стана горе-долу добре. Забравих също да споделя, че реших да отцветя рисунката. Единственото нещо, което съм снимал е как отцветявам бакграунда, защото предположих, че ще стане прекалено скучно видеото как само отцветявам. Ето как се получи. Наистина се надявам видеото да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала ми. И ако искате да ме съпортите, може да си поръчате рисунка от моят профил в Instagram. Рисунки като тези.
И ако желаете, мога да напишете следващото предизвикателство долу в коментарите. Това беше от мен и до скоро.